Здравей, аз съм Александър Йолов за PokerStrategy.com. Ще се възползвам от възможността да ти покажа 7 лесни стъпки, които ще ти помогнат да станеш успешен фикс лимит играч. Както виждаш, на сайта ни вече има страница, която ти дава лесен достъп до всички образователни материали и професионални тренировки. Нека разгледаме тази страница, за да видиш колко полезна ще ти бъде тя при играта на фикс лимит. Нашият форум за анализ на ръце е отличен инструмент, който ще ти помогне да подобриш играта си. Във форума ще откриеш подробни инструкции, както и линк към страница от нашия сайт, където може да видиш как да публикуваш ръцете за анализ. Ето какво казват нашите професионални треньори за форума за анализ на ръце. На същата страница ще намериш и линк към видеоклип, който ще ти покаже всичко, което трябва да знаеш за публикуването на ръце. Когато научиш нещо ново, може да зациклиш и да имаш нужда от съвет как да продължиш. Тук се намесва нашият стратегически форум. Там ще откриеш много интересни дискусии. Като например гътшот на флопа. Винаги когато пишеш в този форум, всички, включително професионалните треньори, са готови да ти помогнат. Чудесно е да знаеш, че помощта е само на един клик разстояние. Друг ценен инструмент, който предлагаме, са тренировките на живо провеждани от нашите покер експерти. След като се логнеш, скролни страницата надолу и ще видиш списък на предстоящите тренировки. Ако в момента тече тренировка, тя ще е означена с зелен бутон с надпис «Включи се». Можеш да разгледаш и списък с предстоящите тренировки за следващите 7 дни. Увери се, че си отбелязал знаменцето за български език. Ако тече тренировка, в която искаш да се включиш, трябва да отвориш покер софтуера на залата, в която е тренировката. Ако тече тренировка за фикс лимит в PokerStars, например, трябва да отвориш софтуера на PokerStars и да намериш съответната маса. След това се включи в тренировката и нашия софтуер ще се покаже. Можеш да гледаш играта на треньорите и да им задаваш въпроси. Както ще се убедиш сам, тези тренировки наистина ще помогнат на покер кариерата ти. Знаем, че обичаш да имаш избор, затова ти предлагаме не само стратегически дискусии, но и учебни видеоматериали. Ти сам можеш да избереш по-удобния за теб формат. Както виждаш, този линк те води към всички видеоматериали за Fixed Limit. А в секцията за търсене на видеоклипове ще намериш ревюта на сесии на живо от професионални покер играчи. Може да филтрираш различните видеоматериали, като избираш нивото, типа на игра или име на автора. Статиите, които са изброени тук, са тези, които ти препоръчваме. Може също да изгледаш и съответните видеоклипове към статиите. Те ще ти помогнат да подобриш играта си значително, както вече са помогнали на хиляди други покер играчи. Винаги е приятно да видиш резултата от работата си. Виж колко си напреднал с нашите покер тестове. Те са налични за всички нива и повечето покер формати и разбира се включват фикс лимит. А освен че са полезни, тестовете са и забавни. И последно, но не и по важност, сме много щастливи, че можем постоянно да ти предлагаме промоции и специални предложения за различните ни партньорски покер зали. Възползвай се от предложенията, които ще намериш на PokerStrategy.com. Те доказано работят и със сигурност ще ти помогнат да станеш успешен покер играч. Както винаги, екипът на PokerStrategy.com ти желая успех по масите.